Здравейте, това е ден 5 от поредицата ми, в която правя по столици всеки ден, докато не станат 100 дни. Let's go! След като успях да направя 2 серии по 25, реших да пробвам да направя още 2 по 25 и да съкратим днешната тренировка с една серия. Ето, че започна четвъртата серия. Тук вече наистина чувствах умора, но не се отказах и успях да постигна желаните 25 лицеви опори. Успяхме да направим 100 лицеви опори само за 4 серии. И ще се видим утре, приятели.